Жената пресичала булеварда между две спирки на необозначено с пешеходна пътека място. По всяка вероятност заради мъглата не успяла да види приближаващия към кръстовището автомобил, тъй като била натоварена с чанти и не могла да реагира и да избегне удара. На мястото пристигна линейка, която откара пострадалата жена в болницата, за да бъде реанимирана. Че лежи полумъртва. Цялата лице е в кръв. И друго нещо не съм. Бързо ли се движат тук? По принцип. Но днес към мъгли от пакетан, ние пешеходна пътека. Жената е пресечала от тук. Може би отива на спирка, към спирка. Може и той да е, да. Може и той да е. Той не се вижда. Той е хлъзгал. Закарал бързо. Заради инцидента движението по булеварда в участъка се извършваше в едната лента.